Подкрепата на моите съграждани е категорична и ще работя така, че да я оправдая. Имам отговорност да докажа и на тези, които не са гласували за мен, че заслужавам и тяхното доверие. Това заяви кметът на Стара Загора Живко Тодоров, който спечели третия си мандат с 69%. Най-високият резултат на първи тур сред големите градове. Той ще започне незабавно с изпълнението на новите проекти, заложени в програмата му, но с много по-големи изисквания по отношение на качеството при работа. Ще направим незабавни срещи с всяка една от тези фирми, за да им поставим изискванията, които имаме към тях. Като, например, организация на движение по време на един обект, почистване след това, време на ремонта, съчетаване между различните дружества. В новия общински съвет влизат представители на 12 политически формации. ГЕРБ постигна един от най-добрите резултати в страната, като спечели 21 мандата, но за разлика от предишния, в новия местен парламент няма да има мнозинство. Което мен ме задължава лично като кмет да работя широко с общинския съвет. Това управление трябва да бъде с ясни, точни приоритети, които са надпартийни и които в голяма степен така обхващат широката част от обществото. Кметът на Стара Загора Живко Тодоров, който е член на изпълнителната комисия на ГЕРБ, заяви, че кандидатите за кметове на управляващата партия в столицата и големите градове ще спечелят на втори тур. Госпожа Фандъкова ще извоюва победа в Пловдив. Здравко Димитров, той води и със сериозна преднина. И мисля, че десните сили в София ще допуснат да има нещо различно. Във Варна също Портних. Живко Тодоров ще представи екипа, с който ще управлява през следващите 4 години, след като положи клетва.